Сега да говорим за пари, финанси и икономика, реалните измерения и последиците всъщност от тази продължаваща политическа криза. В нашото студио е Васил Велев, председател на управителния съвет на Асоциацията на индустриалния капитал и президентът на КНСБ, най-голямата синдикална организация у нас. Пламен Димитров също е тук. Господа, добре дошли и здравейте. Добро утро. Искам да започнем от по-голямата картина, извинявам се, тъй като в крайна сметка виждаме за пореден път, включително натиск отвън и призиви за промяна на данъчната система у нас. Да се ходи към прогресивно данъчно облагане. Последно, малко след началото на новия и мандат в Международния валутен фонд, Кристалина Георгиева намекна, че е време да се преразгледа 10% плосък данък. Защо отново се повдига тази тема и при толкова много в действителност препоръки, не е ли време да го обмислим сериозно? Да започна аз, ако искате. Първо, прогресивното облагане в някакъв вид, той има различни ставки, скали и начин, по който се предлага в света, е нормалният начин на подоходно облагане. Плоският данък е по-скоро изключение. Ако гледаме държавите членки, да речем на ОНЕ, класическата теория, икономическа теория, всъщност предполага прогресивно облагане. Като почнем от Адам Смит, като минем през Кейнс и другите да ги говоря, Нобелови лауреати по икономика, поне 5, твърдят и доказват с край-краища, че плоското облагане повишава неравенствата в доходите. А при нас е факт също това. От 2008 година, когато коефициента на Джини, който мери неравенствата, беше 28%, стига до 40% в хода на налагане и прилагане на плоския данък. Сега малко падна на около 38%. Тоест, факти колкото искате, което показва това. Тоест, ако искаме да се бори с неравенство в доходите, което е един от основните проблеми, като той е най-голям в Европейския съюз, най-голямото неравенство, казваме, е в България в доходи. Не само, че сме с ниски доходи, а е най-голямото неравенство. Това е факт. Второто, с което ще завърша отговора си, е свързано с влиянието на облагането на доходите върху растежа на икономиката. Всъщност, необлагането на високите доходи не води след себе си мобилизация на инвестициите. Обратното, всъщност, по-малкото облагане. Това казват икономистите, не го казвам аз. Може да се прочете всъщност. И не спомага за повишаване на растежа на икономиката, а повишава спестяванията на по-богатите хора. Понеже хода и натиска наистина са видими, все пак ще се примирили бизнеса с идеята, господин Велев. Пропорционалното, нека така да го наричаме, облагане е една от малкото ни причини в страната да има приток на високо квалифицирани специалисти и развитие на IT сектора, сектори с висока добавена стойност. Това е едно от малкото ни конкурентни предимства, които са останали. Освен това е спорно всичко, което господин Димитров каза. Могат да се намерят изследвания още толкова в обратната посока. Тоест, тези, които не са успяли да го постигнат, те проявяват ревност и завист за това конкурентно предимство на страната ни. И е още много рано да се поставя този въпрос изобщо за обсъждане, тъй като виждате какъв срив имаме ние в бизнес средата, в инвестициите. Това би бил последният такъв пирон в ковчега. Имаме в момента спад в индустриалното производство в Европейския съюз. Той се отразява на българското производство. Той е с двуцифрен спад. Имаме спад и в IT сектора. И една промяна в тази посока на данъчната система, която у нас е справедлива, и успешно извършена реформа, една от малкото успешно извършени реформи са именно в данъчната система. Сега не е момента. По-скоро трябва да се възстановят ставките по ДДС, трябва да се преборим за ограничаване на сивия сектор, контрабандата, а не да отиваме към нови стимули за сивия сектор чрез увеличаване на ставките с прогресивно данъчно облагане. Като казвате сивия сектор, точно ваши данни, цитирахме и сутринта в един репортаж, че около 1/4 от българската икономика е в сивия сектор. 45 милиарда лева годишно.
Как достигнахме тези числа? Всъщност 21-22% е сивия сектор по нашите измервания. За съжаление, през последните 4 години ние тъпчем на едно место. Имаше трайна тенденция за изсветляване на икономиката, откакто изобщо мерим с композитния индекс икономика на светло. Тези фактори у нас над 20 параметъра се съпоставят статистически, социологически всяка година. И това забавяне в изсветляването или тъпчене на едно место се обяснява освен с политическата несигурност и с шестващия популизъм, при който, примерно в пенсионната система, ние направихме крачка назад. Развързахме връзката между осигурителен принос и получаване на пенсия. Да поговорим и за някои други мерки и политики. Господин Димитров, кажете ни, че няма взаимовръзка между минималната работна заплата, нейния размер и начина, по който се оформя, и сивата икономика. Защото ако погледнем към Благоевградско, това е областта с най-висок дял на работещи на минимална работна заплата, 34% от целия регион. Същевременно виждаме, че едни от най-големите нива на сива икономика са там. Преди да влезем в тази тема, да кажа, че всъщност ще ви знам, може би, аз съм съгласен с много нещата, които каза господин Велев, свързано с бизнеса и с отражението на рецесията в Западна Европа върху нашия бизнес, и за това някакси не се говори много и мерки пък съвсем липсват от страна на бързо сменящите се власти, така че това трябва да вземе централно място в действията на кабинета служебния. Ние заедно тук мислим, че имаме конкретни предложения. Що касае обаче оценката му за данъчната система, разбира се, че не е справедлива. Ако беше такава, всъщност нямаше да има редица данни, които показват нуждата от нейната смяна. Друг е просто дали точно в този момент трябва да се смене. Аз смятам, че в този момент трябва да се направят две неща, за да се усъвършенстват облагането на доходите, да се веде необлагаем минимум, за който отдавна говорим и всички говорят, дори плоските данъци, където са плоски, имат необлагаем минимум. Само в България няма, т.е. плосък данък върху доходите без необлагаем минимум. Само в България, в света, никъде не е така. Поне това трябва да бъде въведено. Сега колко да бъде, дали равен на минимална заплата, дали някакъв друг размер, мога да се коментира. И разбира се, това, което каза и МВФ, максималният доход за осигуряване да се вдигне много нагоре. Той не може да отпадне толкова бързо, защото има други причини, но със сигурност трябва да се дигне по-нагоре, за да се изглади регресията. Ние не говорим дори за прогресия в момента в данъчното облагане. Сме в регресивна данъчно-осигурителна скала, тъй като над максималния доход де-факто няма осигуровка. Нали разбирате? Остават само 10% данък за тези доходи, които са над него. Тоест там има регресия. Поне да сме в някаква плоскост, както се казва, вървейки колкото се може по-нагоре с това число. Що касае сивата икономика? Ние доказваме много пъти, и това може да се провери с емпирични данни, че ръста на минималната работна заплата първо все още ни влияе негативно върху заетостта на нискоквалифицираните работници. Не влияе. Обратното дава стимул, растежа и дава стимул да се включат тези, които не са били включени в пазара на труда, понеже им се е виждало, че малко е числото. Колкото тя расте, виждаме, че заетостта на нискоквалифицирания труд... малко, това не прави голяма разлика. Не, вижте, това е много важно, тъй като теорията казва, че обикновено, когато се дигат минимални заплати, би трябвало да намалява заетостта сред тези, на които се плаща. Само че нейното ниво е все още толкова ниско, твърдим ние и доказваме с данни за последните години, че това не се случва все още. С други думи, няма причина от една точка на заетостта и пазара на труда да не увеличаваме минималната работна заплата, особено когато тя е много далеко от средства за издръжка. Искате да кажа, че наистина дадохме пример с Благоевград. И ето това беше въпросът. Дали плаща в плик някой или не плаща в плик, това не е непременно свързано с размера на минималната работна заплата. Дали може да генерира размер сиви доходи или не. до средната работна заплата за даден регион, тогава говорим за това. Нали? Аз казвам, че това няма връзка просто. Дали е близо или не е близо, зависи даденото предприятие и даден бизнесмен, бизнес модел, дали той е настроен така, че генерира сиви доходи, т.е. по начина, по който могат да бъдат генерирани, то е известно как става, за да плаща пари в плик. Ако не го прави, всъщност, дори и да иска, то няма как да се случи. Така че не мисля, че размера на минималната работна заплата все още влияе негативно върху сивата икономика и нейното увеличение. Велев, съгласен ли сте? Всъщност най-изостаналите райони у нас не е северо-запада, е юго-запада. Кюстендил, Благоевград с по-ниски средни заплати, отколкото Видин и Монтана.
В Благоевградска област са и най-много измамите с така наречената френска безработица. Професионални безработни, които за няколко дни в Франция ходят на екскурзия, регистрират се там като безработни, идват тук и получават 2000 лева месечно и работят в сив сектор. Така че там очевидно има и други системни проблеми. Но минималната работна заплата за някои сектори изсветлява икономиката, за други обратно е тласка в сивия сектор, защото ако тя е непремерено висока за равнището на този сектор, принуждава предприятията част от заплатите да се плащат в плик, назначавайки хората на 3/4 работно време, формално, юридически, съответно те работят цял ден и по този начин те оцеляват, отивайки в сивия сектор. Докато в секторите, където производителността е висока и средните доходи са по-високи, тези, които са практикували такава сива практика, намаляват нейния размер с увеличаването на минималната работна заплата, защото не могат да ги назначат под нея. А кои сектори са най-сиви, ако мога така да се изразя? Най-сивите сектори са в сферата на услугите, туризма, в строителството е значителен сивия сектор, в търговията, транспорта. Нека да кажем още нещо. Изглежда, че едва ли не трябва да се съобразяваме дали може бизнеса да я плати или не тая минимална работна заплата. Разбира се, че това е един от факторите. Но другия по-важен фактор, за да очакваме хората да се наемат на подобна минимална работна заплата, не да фанат самолети и да отидат някъде много близко, на 1000 км на запад, за друга минимална работна заплата, която е в пъти по-голяма. Трябва да мерим спрямо необходимите средства за издръжка, защото това е основното правило на капитализма. Ти работиш, защото трябва с тези пари, които получаваш, да можеш да се издържаш. Да, няма парите, които ние смятаме, тук мога да се спори, сигурно някой може да каже, за един работещ член сам живееш, 1438 лева декември месец тази година. Минималната работна заплата, като ти махнем данъците и осигуровките, понеже не е необлагаема, пада под 800 лева. Дали задаваме сметка как това мотивира един българин да отиде да работи на тази минимална заплата или да избере другия избор, какъвто му е възможен, нали, на сиво или зад граница. Тоест този въпрос стои на масата. Никой не иска повече от работодателя, неговия работник да получава добри доходи. Нито политиците, нито държавните чиновници, нито синдикалистите, нито НГО лидерите. Работодателят е фигурата, която иска най-много работниците му да получават добри доходи, да имат добри условия на труд. Нека да не забравяме, разбира се, да не забравяме, че всъщност заплатите формират себестойността и после отиват на пазара тези стоки и си задаваме въпрос, пък може ли да ги купим? Или може ли да бъдат конкурентни в търговската верига? Искам да кажа още нещо. За миналата година има ръст близо 11% в разходите за труд в индустрията, докато в държавното управление са 20%. При инфлация няма и 5%. Тоест, ние какво правим? Взимаме заеми и плащаме по-високи заплати на държавната администрация, на секторите на бюджетна издръжка, 2 пъти по-високи от тези, които икономиката ни може да си позволи като ръст. Това очевидно е несправедливо и допълнително изпомпва човешки ресурси от производствената сфера, там където се създава стойност и доход. Ще кажа други числа, аз пък да ви кажете, като числата много може да се играе. 22 година общественият сектор не беше компенсиран толкова, колкото частният сектор успя да направи това. Инфлацията говоря. Ако видим как растяха заплатите, ще видите, че това е вярно към тогава. Между другото... Двете години, когато имаме инфлация по-сериозна, 22-23 година, тя е около 32% кумулативна по данни на НСИ. Частният сектор е увеличил заплати с около 35%, а общественият е малко под тези 32% и то с това увеличение, за което говори господин Велев, от миналата година. Тоест ние заедно с това увеличение сме наваксали цялата инфлация, докато частният сектор я е наваксал предварително. И най-накрая като средни заплати... Сме с еднакъв ръст горе-долу и в обществения част, на частния малко повече. Само да ви кажа, че... Така че щата могат да се гледат... По-рано тук беше... горе-долу равни. Беше Георги Свиленски от БСП и той ни успокои, че до година ще сме с още по-добри доходи всички. И така даже и за отлагането на либерализацията. За да може да си я посрещнем подобаващо. Да, за тока за бита говоря, защото сега... Те го отложиха за
Точно така. И то за това е било отложено, защото до година няма да го усетим тази либерализация по начина, по който сега ще бъде усетим. Нека нещо много важно за финала, ако натам отиваме. Да е ясно, че... Има време, спокойно. Всъщност... Повтарям, работодателят е този, който най-много иска работника му да получава добри доходи. Добрият работодател, нека да кажем, не всеки. Това е обикновено добрият работодател. Добрият работодател обикновено е добър. Какво е по страната, има и добри, има и не толкова добри. Не, добрите са изключения, които вие виждате. Правилото е средният работодател от нас с грижа към хората. Защото много добре разбира, че без него предприятието е нула. Няма ги вече реплики. Като не си доволен, другия чака. Така ли? Няма как да има, защото никой отзад... Няма хора и да си ги пази. Това, което не се отчита, е, че колкото повече не нормални производствени разходи е длъжен да плаща един работодател, толкова по-малко пари остават за заплати. Тук какво визирам? По-скъпата енергия, разбира се. Таксата битови отпадъци, която е абсолютно неправилно формирана на база на площи и стойности по баланса, не на база на генерирани отпадъци. Административните и финансови тежести като рестриктивни прагове за задължителен финансов одит. 5 пъти са по-рестриктивни у нас, отколкото е в Европейския съюз и при нашите съседи. Фалшиви болнични, професионални безработни, фалшиви инвалидни решения на телки и така нататък. Тоест, ние забравихме да говорим за намаляване на административните тежести, за подкрепа за инвестициите. Образованието се върнахме назад. Колкото по-образовани са работниците и с нужните специалности и квалификация, толкова по-производителни са предприятията. Всичко това излезе въобще от вниманието, от общественото внимание последните години, да се стигне до там, че екс-премиера на България академик Денков да заяви: няма значение дали българската икономика ще пострада. Има значение. Чакайте, контекста да дам, за да не заблудим някой. Каза го с оглед на санкциите срещу Русия и на действията ни за ограничаване на руската офанзива. Какъвто и да е контекста, много е важно българската икономика да не пострада. Не може един премиер да заяви: няма значение дали българската икономика ще пострада. Отново повтарям, беше с геополитическите мотиви за ограничаване на руската агресия, но да, разбрахме. Аз отново повтарям, че е важна българската икономика, а не да се харесаме на началници. Така е. Нека да обсъдим нещо друго за финал. Организирано, така да се каже, вие повдигате темата от АйКБ, но нека господин Димитров първи да коментира, ако разбира се е запознат с темата, свързана с амбициите за създаване на синя сделка. Изобщо за политиката, свързана с водата. Знаем за чутовните загуби по нашите водопреносни системи и сега вече на европейско ниво започва да се повдига тази тема. Таван на цената да има, да няма, господин Димитров? Да, имаше една конференция международна, която АйКБ организирана. Наистина има европейски симпакт, който се предлага в момента и се налага в общи линии. Това, че водата е благо и при това човешко право като такова, всъщност мисля, че никой вече не се съмнява, но тези течове, за които говорим, да не забравяме, че не са, чухме на тази конференция, между прочим, че не са само български феномен. И в Италия чухме, че има над 50, даже някъде 70% течове и на други места, с което не се успокояваме, разбира се. Това е нещо, което трябва да се адресира. Публичните инвестиции в сектора са ключовия въпрос, който всъщност трябва да сложи на масата, защото, щом като е обществено, публично благо и трябва да бъде гарантирано като човешко право, държавата трябва да си влезе в функцията. Тук става дума за по оценки различни, между 10, 12 до 15 милиарда лева необходими за инвестиции, за да се справим с това, което говорите вие. Сега всяка година правят някакви инвестиции, инвестиционни програми, капиталова програма на бюджета, отделни пари. Най-накрая обаче не се случват нещата. С режим на водата, с лошо качество на водата. Тези места понякога са с най-високите цени на водата. Аз смятам, че цената на водата трябва да следва естествения ход на нейното ценообразуване, т.е. икономическата логика. Трябва непременно от тук нататък да бъдат защитени всички граждани, които не могат да я плащат с съответните кубици, които им се полагат. Защото в сектора в момента заплатите са от най-ниските. Питахте къде са най-ниски заплати. Странно, в ВиК сектора са изключително ниски заплати. Между 1300 и 1500 лева има ВиК-та, толкова получават като заплати. Има ВиК-та вече, не едно вече, всъщност, който няма нито един ВиК инженер. Това е едно да има болница без доктор.
Нали разбирате до къде стигаме? Тоест, системата трябва да се гледа от всички страни, И само от загубите са потребителите. огромни, няма да се уморим да го повтаряме, над 60%. Господин Велев, има ли интелигентно управление на водните ресурси у нас? Възможно ли е да се постигне? Разбира се, има много добър пример. Това е концесионера на Софийска вода. Veolia, една от най-големите компании в Европа и света. Това е добър пример как може да има успешна концесия, срещу която от политически популизъм сме свидетели в миналото на какви или не реакции. Най-ниските загуби от голямите оператори на вода са в София. И затова и цената е по-приемлива и качеството на услугата е добра. Благодарим ви много за този разговор. Разбира се, тепърва трябва да чакаме решенията в Народното събрание. Те сега малко депутатите са заети с други неща за решаване в пленарна зала. Може би, ако искате да допълните. Нещо важно. Имах вчера среща с министъра на труда, работодателите и ние, двата синдиката. Всъщност, това предложение, което сме направили вече към Министерството, за да се подкрепи бизнеса, който по-скоро да се подкрепи заетостта. И доходите на хората. Там, където предприятията наистина вече изпитват сериозни затруднения, е на масата му. Има механизъм подобен по време на COVID, ако помните, 60 към 40 имаше една мярка. Т.е. с публични пари да се подкрепят тези предприятия, които доказват по определени критерии, как ще се покрият критериите, да. Да не влизаме в този детал, няма да ни стига времето, ще се измислят всички тези критерии, обективни ще бъдат така нататък. Второто нещо, което е важно, директивата за адекватните минимални работни заплати, се разбрахме да форсираме работата по нея, защото 15 ноември е крайният срок за нейното прилагане и тук ще спорим с бизнеса. Разбира се, каква да бъде методиката, колко минимални заплати на секторно ниво да има ли, какво ще да бъде, как да насърчаваме колективното договаряне на заплатите, но с министър Ивайло Иванов постигнем съгласие, че това ще бъде приоритетна тема и не на последно място компенсациите за енергийния сектор, където, за съжаление, почнаха съкращенията. Добре. Финално за компенсация за енергийния сектор, господин Велев. Това е много дълга тема, която още преди пандемията коментирахме. Това, което ние смятаме, че е по-добро решение, вместо да се плащат до 36 заплати при напускане на сектора по обективни причини за зелена сделка, преход зелен. По-правилното решение за нас е да се плащат компенсации в определен период от време между досегашната заплата и средната заплата за региона при започване на работа в предприятие от съответния регион. Тоест да се компенсира този евентуален спад на дохода, който би бил при трансфер на тези хора, тъй като те в момента получават значително над средните заплати за страната и за региона. Благодаря ви. Екзотична идея, която се струва, че ще бъде трудно приложима, но да видим. Оставаме за следващия ни разговор. Благодарим ви, че бяхте тук.